Къде има за приемника. Може да го такова. Върху летането. Ти сигурно дейте с него. Тук вижте оно. Ай, 500 търси! Кажи да ти кара лодка. Ало. Да кара лодка, сега не може да тръпи на горето. Това е истинско. На Галеве сме на голяма лодка. Владимо точно. Се вози като тюрдик. Айде връщай са, времето ти свърши. Сега ще се кача. Бери му с кара го измъри. Добре. Може да се смееш, ама лодката свърши работа. Да. Аз си купя лодка. Номера да свикнеш да гребеш. Да. Отивам нищо не справя. Гледай само с каква скорост седи. Свръхзвукова. Свръхгребна. Не трябва да служи. Нали? Голяма краста, че? Да. Ай, че няма време. За кое, бе? Да караме самолет. Имам самолет за каране. Това се зареби ли са? Първо гумена лодка, после истинска лодка.